Алло! И добре дошли в поредното издание на 5 минути японски език. Днес продължаваме с 33-ти урок, който се занимава с заповедни форми. И това става с четвърта основа. Ако се спомняте от образуването на основите на глаголите по азбукта А, Ю, Е, О, днес работим с четвърта основа. Тоест всичката ще се променя на нещо си с Е, Ке, Се и така нататък. И така, как се образуват заповедните форми? Изтриваме мас. При първа група започваме с първа група. Изтриваме мас и всичката преди мас трябва да премине на нещо си от същата колонка с Е. И преминава на Е. Ки ще премине на Ке. Ги ще премине на Ге. И така нататък. И съответно и мас ще стане на и е мас. И е. Съжалявам. И е. Само и е. Това съответно е кажи. Кажи бе. И е. Как и мас пиша ще стане на пиши. Как е. Ойоги мас ще стане на ойоге. Плувай. И така. Това е всичката, която се променя. Съответно, номи мас. Номе. Пи. Асоби мас. Асо. И това трябва да стане на Б. Асобе. Тачи мас. Ставам. Стани. От редичката на чи ще стане та, чи, цу, те. Те. Та, те. Та, те. И даши мас ще стане на да се. Изкарено. Това е първа група. Втора група. Изтривате мас и добавяте ро. И става заповедната форма. Съответно ми мас гледам ще стане на миро. Гледай. Гле. Яш ще стане на таберо. Ни, ге, мас. Бягам, избягвам. Бягай. Ще стане на нигеро. Това е втора група. И трета група. Съответно неправилните глаголи. Кимас. Кой. Шимас. Широ. И това се отнася и за съответно производните на кимас. Например, донасям мотте кимас. Донеси мотте кой. И така. За 2 минутки, които остават. Това бяха заповедните форми. Не, в следващото видео ще направим забранителните форми. Ето и тези. Мима става на миро. Табема става на таберо. Нигема става на нигеро. Кимас става на кой. Шимас става на широ. Ако имате коментари и препоръки, моля в секцията с коментарите по-долу.